Здравейте! Първо ще покажа как се прави проект, така че машината да може да изработи детайл. Използваме специален CAD/CAM софтуер, който се казва VCAD Pro. Създаване на проект, размери на материала. В случая 760 по X, 360 по Y, дебелина на материала 40. OK. След което взимаме един кръг, задаваме координати. По X 110, по Y 90, по Y 90, диаметър на отвора 146. На същите координати имаме още един отвор с диаметър 36. Използваме функцията за размножаване. Искаме по Y 2 реда, по X 4, през разстояние 180 по X, 180 по Y. Проектът ни е създаден. Минаваме към CAM частта, с която дефинираме какво с кой инструмент ще правим. Големите кръгове ще ги правим тип операция Pocket на дълбочина 12 мм с инструмент EndMill 14. В случая просто такъв инструмент имаме, иначе по-добре е да се прави с още по-голям инструмент. Софтуера показва какво ще направи този инструмент. Така, втората операция, която ще направим, ще се отнася за малките кръгчета. Ще бъде операция тип изрязване от стартова дълбочина 14 на дълбочина 26. Инструмента да върви от вътрешната страна. Операцията ще извършим с същия инструмент. Calculate, покажи какво ще се получи. С това проекта за машината е готов. Сентваме двете операции към машината и сме готови за работа. За демонстрацията използваме машина, която по принцип е машина за камък, но е с универсално приложение. Направили сме една база, по принцип биха могли да се направят няколко бази. Зареждането става ръчно между упори, които се притягат с тяги.
Това са инструментите, с които направихме клипа. Естествено, биха могли да се подберат още по-добри инструменти и да се оптимизира още процеса на работа. Качеството е несравнимо с сравнение с мострите, които ни изпратихте. Ще ви изпратим детайлите по Еконт.